така, това е най-външното околовръсно на Париж. Няма му казвам номера, да видим тук мръклиите за шофери, дали са запомнили. Споменал съм го 1000 пъти. Снимал съм сигурно 300 клипчета на него. Това е най-външният периферик на Париж. Тръгна движението леко, защото преди малко бяхме спрели. И така. Имаме още 50-60 км тук по него. Той Париж е огромен, нали? Той е много дълго. В смисъл, то 104 се води не от цялата страна на Париж. Тук е поне 5-60 км. Има. Където... за една нощ спах на тук точно до това Леона има едно уширение. Айде, спра движението пак. И Баир, аз само му разказах играта на тоя зад мене, като го изпреварих. Ама той е тежък. Аз съм с едни огромни бобини хартия. Ама огромни, широки са, колкото ремаркето. Точно 2 метра и половина. Лидълч. Отдеве се опитах да се завра на Лидъла, където е там до базата на Патинтър, нали, Макдоналдс, където е на кръговото. Обаче влезнах вътре, бяха кола върху кола. Как не ударих някой, не знам, не си намерих место за паркиране, в смисъл то нямаше место за паркиране. И само дето се забавих 5 минути сигурно, поне и повече. Едвам катери на Баира, ама сме много тежки, много. Тия премиуми как върват, бе? Като е празен, не мога го стигнеш. Като е натоварен, е баси лайното. Въпреки че той е стандартен. 450 коня, аз съм към 500 коня. Обаче 100 тонаж. Че на спускането много върви рандето. Пич, що натискаш спирачки са? Колко сме висяли едно време в Париж, не е истина.
особено преди, много преди Иго и Пачи. Всъщност аз тия клипчета почнах да ги снимам като бачках Иго и Пачи. Доста преди това бачках в една испанска фирма, карахме хладилници. И най-близкият ни курс беше тук за Париж. Долу от, или от Алхесирас, или от Кадис. Се закачаха ремаркета. И най-близкият беше тук, Париж. И като разтовариш, защото зор, по принцип в хладилниците се вози предимно хранителни стоки. Ей, какви бараки мангалите си направили, майко, като в факултет. Та, насам газ, яко да докараш портокали или домати там или банани, какво отвозиш? Зор. И предимно на това. Не сен лис. Как се казваш това, бе? Пич, ай, карай! Как се казваш тоя квартала с големите складове на Париж? Ай, Вайло, колко си застрелял. Не е истина. Я чай да видим тук дали случайно го няма в атласа. Защото то е, то си е село към Париж, такова. Еври. Е, майната му, не мога сета, споменал съм хиляда пъти за, за този квартал на Париж. Е, му се не ви. Със започваш, май. Огромни складови борси. Та там като такова, като разтоварахме и се почваше едно висене, докато ти намерят товар за, наобратно. Какви ли не буклуци съм возил надолу? Сега се сещам. Един път пак е тук в някакъв квартал на Париж отивам. Тогава бяхме с жена ми. Тя няколко пъти идвала така за по две седмици с мене. И са това да не тръгне, влиза пред мен копалето на щастно. Продължете наляво. И отиваме да товариме то, отколко време се гласаше, ама то 510 коня тук на нагорнището. Ама той е празен, дето се виждаш. Как му подскача ремаркето. Та отиваме и нали, то ми вика прекарай на рампата. Аз сега да. Прекарах на рампата и почнаха такива втора употреба, събирани от банки, от не знам си какви фирми, електроника. Компютри, монитори, прожекционни апарати, абе, всекви, всеква така битова електроника. И те араби ни товариха и беше за Марокко стоката. Нали, оставих го на маркето, не мога да се сета, пак или на Кадис, или на Алхесирас, на едно от двете места. И минавам на връщане през Памплона. Аз всеки курс, тя беше много готина фирма тая, де. Нямаше GPS и то тогава нямаше и още GPS и, де. Абе, всъщност май бяха измислили, защото точно тогава почнаха да излизат тия навигаторите, GPS навигатора. А може и да е имало такива камиони с GPS, нямам спомен. Ей, това мацка, бе. С моторетката. Под телцето се познава. И минавам през Памплона, бам, така, до една рампа. И аз много по-късно, значи това е било 2006 година, точно така, 2006 година.
Аз в Иго и Пачи почнах 2012. 2012 ли беше или 2011, не мога да се сета. Ама 2006 година минавам оттам, спирам на рампите и викам, я на кой му трябва компютри, такова, онакова, защото в ЧМР-то пише 16 тона оказионна стока. Точно така пишеш, това съм го запомнил. И на кой какво му трябваше? На брат ми му дадох 3 компютъра, няколко монитора. Па те тогава си беха и скъпи компютрите май. Нямам никакъв спомен какви пари са били, ама не беха ефтини. В смисъл това всичко второ употреба. Мацката, дали е надясно, май аз не съм много лада надясно. Влизай, Латвия. Не мога ти светкам с фаровете, защото... Епа ти пътищата гнусни в тоя Париж. Ма те тия араби тук други не заслужават, де. А поне ние минаваме европейците от тук. Тук едно време се влизаше с камиона, е тук отстрани имаше така беше полегато и се ходеше с камиона. В смисъл спираш го тук, камиона е там по-назад. Ама сега... Гледам, че не може да се спре изобщо. Как ме яд, че аз имам 5-6 шишета, в смисъл не знам колко са, не съм ги броил. Ама днеска е петък, събота и неделя, без вода и без хляб. Не трябва да се оставя никога. Така че... Ама то днеска петък. И в момента е 6 без 10 тук. Всичко живо излиза от работа и отива да пазарува. Някой на скайпа, бе. Топа не съм на линия в момента. След 1 км продължете на дясно. След това продължете на ляво. Декатлоните също имат интернет, такова Wi-Fi. Тия пежата, новите, много готини. Всички нови коли имат много тарикатски. Е, баси майката. Да, спрехме. Вайло, що не си мина през Мелукс, щях да обиколя 20 км. След 190 метра продължете наляво. Даже не съм много сигурен дали щях да обиколя и 20 км. Трябваше си мина през Мелукс, изобщо не се навирам в Париж тук. Защото днеска е петък, 13.
Вайло, що се навред тук, бе? Тъпо копале такова. Снимаш клипчета, снимаш и не си гледаш картата. Така. Късно е, бац, са. Всъщност, мога фанеш за Реймс четворката. Паси тъпото копале си, вайло. Бях минал е тук през Мелукс отгоре, то не се вижда, тя тази карта е толкова разкована. През Мелукс. Сега вече тега съм стигнал Мелун сигурно. Гледам, че са 49 км. Аз се влача тук, влача. Четири ако фана, но сета касата къде беше на... Ама късно е, тия са там където излизат в дясно, те се включват за Реймс на четворката. Ей, тия къде отидат надолу, а ние трябваше да реагираме адекватно. Аз ако знаех, че... Така ще стане. Ай, влизи с тая единица. Гледай го са и това животно с Ситроен и то ще се навре тук. А то това ма е мацка, бе. Трябваше да пусне на ни. Вайло, педераски, постъпваш. Май наистина е мацка. Трябваше да пусне. Аз мислих, че е някой нещастник. И затова не го пуснах. То май се оказа мацка. И това е мацка. Мога да видя личицето, ама така симпатично изглежда. То Саразина е французин. Емерейн Виле, 13-ти изход. Париж Ест. Париж Крател. И вайло, колко си застрелян. Смятай бързо. Ако излезеш тук. А това се не мога да се скида на карта, се гледат тия работи, вайло. Ако излезеш на 13-ти изход. Тръгнеш.
по-късно. В смисъл ще обикува малко, не знам колко малко, не мога да преценя. Но като гледам какво е задръстването на там. Добре, я караме, па се надяваме, че ще тръгне. Такова тъпо копале си, че не е истина, Ивайло. Тук трябваше да си излеза долу и да фана за Реймс. Аз по принцип съм за надолу под Лион, Валенсе. А това Валенсия не се горе, то за касалия ми. То тук ще ти свърши не гориво и... Не, че това е уникална кола, це птицата. Обаче циганите сипват за по 2 евро бензин. И... тук в задръстването ти не мога прецениш с какъв разход ще се движиш, защото тук разхода няма нищо общо с нормални. Ивайло, какво снимаш са? Ай, после, ако има нещо интересно, ще снимаме пак, защото стана 22 минутно клипче, което нищо, едно задръстване само и някакъв пелтеч тук на него. Ай, бандата.